Господин Иванов, загубихте с сериозен резултат. Коментара ви за мача? Играхме първо срещу един доста добър отбор, който е така в края на подготовката си. Другата седмица започват мачовете в Б група. Ние имаме още доста време. Някои от нашите футболисти са в самото начало. Дойдоха по-късно. Доста текучество имаше при нас. Едни заминават, други идват, така че все още сме много далеко от желания резултат. Така и сериозен резултат наистина загубихме, но мога да кажа, че доста щастливо за домакините, рикошети, статични положения, но това не ни оправдава. Бързо, много рано в матча така се поуморихме и вече давахме инициативата на противника и бяхме без зъби напред. Какви ще бъдат амбициите на Черноморец в В група? Ние сме в един много начален етап от нашия път. Искам първо този отбор да стане така сериозно име, всички да се съобразяват с него и смятам, че сме длъжни да бъдем в челото на класирането. Амбиции за Б група? Амбиции за Б група, апетита идва сядането, което сега покаже. Ще играем, каквото стане. Благодаря ви. Всичко.